Да проследим и последния двубой от първата шестица на 25-я кръг в А група. Един срещу друг в него излизат Локомотив София и Лудогорец. След двете равенства, които се получиха в горната половина на таблицата, днес Лудогорец може да отвори още по-широко на вратата към четвърта поредна титла в шампионата. От една страна съперника изглежда подходящ, тъй като шампионите никога не са губили среща от Локомотив София в последните 4 години. От друга обаче домакина в днешния двубой се намира в впечатляваща форма. Локомотив записа 7 мача без загуба в А група, като 5 от тях бяха спечелени. Това число и последния категоричен успех с 4 на 1 като гост в Стара Загора на Берое. Така че тази прекрасна форма донесе усмивка не само на лицето на Николай Гилов, който виждате в момента, но и направи така, че Локомотив София да се доближи много плътно до тимовете, които се борят за титлата. Нещо, което изглеждаше може би немислимо при началото на сезона. Ето как обаче при евентуален успех днес футболистите на Димитър Васев могат да се доближат само на 5 точки от настоящия си съперник. И така струва ми се, че всички в известна степен ще почнат да си задават въпроса дали Локомотив София дори не е претендент за титлата. Естествено, изглежда малко вероятно и ще бъде сензационно по някакъв начин да се стигне до такъв развой Локомотив София отгоре да се борят за титлата, но имайки предвид силно занижената форма на ЦСКА, то тимовете, които са зад червените в класирането, вече отправят много по-смел поглед към второто място. Иначе Лудогорец също се представя стабилно в последните седмици. Шампионите са в серия от 3 победи в последните си 4 мача в А група. И така тази форма е на път наистина да гарантира спокойствие още преди да е дошъл и последния кръг от първата шестица. Какви са новините в стартовите състави на двата тима? В този на Локомотив София има една промяна спрямо срещата с Берое. Йордан Тодоров заема мястото на контузения Ламжет Шеходи. Ето и кои са всички футболисти, на които залага Димитър Васев. На вратата своето обичайно място заема Божидар Митрев, пред него в защита. Отясно наляво ще действат Елтон, Траян Траянов, Александър Пранеков и Камен Хаджиев. В центъра на полузащитата Дорлин Старокин ще играе Евертон Джилио Том. Малко пред двамата ще бъде разположен Антонио Ливраменто. По двата фланга ще видим Владислав Романов и Йордан Тодоров, за когото стана въпрос. На върха на атаката ще бъде Емил Гъргоров, бившия футболист на Лудогорец, който днес ще има малко по-различна роля спрямо тази, в която бяхме свикнали да го виждаме в последните матчове. Тогава Гъргоров играеше като офанзивен полузащитник, днес ще има роля на нападател. Фалшива деветка е едно понятие, което се наложи в съвременния футбол в последните години, така че ще бъде интригуващо да видим в каква светлина ще се представи Локомотив София в тази формация. Ето още веднъж и в графичен вид потвърждение на имената, които ви изчетох, ще видите и разположението на футболистите на терена. Иначе Димитър Васев не може да разчита на важни футболисти. Стана въпрос за Ламжет Чеходи. Няма го Румен Трифонов. Даниел Гаджев също е трайно контузен. Иво Иванов пък поради семейни проблеми също не е на разположение на треньора, така че той има достатъчно проблеми. Добрата новина обаче, че Даниел Генов и Марко Ранджелович са възстановени. Иначе, ето и какво се случва в стартовия състав на гостуващия тим. На вратата е Владислав Стоянов. Пред него в защита Жуниор Кайсар, Александър Парт, Козми Моци и Брайан Ангуло. В вътрешната част на полузащитата ще бъдат капитана Светослав Дяков и Абел Анисе. Малко пред тях Марселиньо. По двете крила Даниела Бао и Върджил Мисиджан. А на върха на атаката Георги Дерменджиев, днес залаган Жуниор Кишада. Това изглежда интересно решение. Роман Безек днес е оставен сред резервите. Иначе другите новини, които бихме могли да откроим в стартовите 11 на Лудогорец, са свързани с присъствието на Светослав Дяков и Козмин Моци, които се завръщат след
изтърпяни наказания, докато Бела ни се ще бъде до Светослав Дяков. Ешпиньо получава почивка и при необходимост ще се включи през второто полувреме като резерва. Единственият проблем пред наставника на Лудогорец е свързан с контузията, която получи Йордан Минев. Той днес не е в групата на шампионите, така че Брайан Ангулу отново ще играе вместо него. Атака на Лудогорец. Даниел Абао бе спрян от Камен Хаджиев, който запазва своето място в лявата част на защитата. Марселиньо. Добро взаимодействие с Джуниор Кайсара. След това центриране в наказателното поле на Божидар Митрев. Мисиджан игра с глава, но по никакъв начин не успя да затрудни вратаря на Локомотив София. И сега бързо нападение на домакините. Центриране в наказателното поле. Отново от десния фланг. Този път пред другата врата. Йордан Тодоров бе човека, който опита подаване. Видяхте в последствие и намесата на Върджил Мисиджан. Бях тръгнал да споделям с вас, че той се намира в добра форма в последните седмици. Има три попадения в последните си пет мача във всички турнири. Разписа се срещу ЦСКА и Славия в А-група. Освен това бе точен и срещу Литик за купата на България. И така постепенно холандеца, като че ли отново се превръща в този опасен футболист за всяка една противникова врата. Забелязваше се преди зимната пауза понижение във формата на Мисиджан. Ето обаче, че в последно време Георги Дерменджиев разчита почти във всеки един матч на него и Мисиджан показва, че заслужава това доверие. Елтон. Центриране с левия крак, претенции за дуспа. Николай Арданов е главен съдия на днешната среща. Ще се нуждаваме естествено от повторение, за да видим дали имаше игра с ръка. Атака на Лудогорец, Марселиньо. Към Мисиджан, слабо подаване, Том пресече и сега много бързо изнася топката в противниковата половина. Там обаче е само Гъргоров, ще се нуждае бразилеца от повече подкрепа. Няма получи, в крайна сметка бе извършен фал от страна на Анисе. Категорично нарушение. Това момент малко по-рано, когато останах съмнение за игра с ръка. Такава има. Моци спря топката с ръка, но поне за мен тук не трябваше да бъде отсъдена дуспа. Лично моето мнение съвпада с това на Николай Арданов, защото се получи рикошет. Факт е, че ръката на Моци бе в неестествено положение, но реално след рикошета, който се получи, вратаря нямаше абсолютно никакво време за реакция. Сега изстрел към вратата на Владислав Стоянов. Отново се получи рикошет и това ще бъде ъглов удар. Локомотив започва вдъхновен от днешната среща, започва със самочувствие. И това е, бих казал, очаквано на фона на доброто представяне в последните кръгове от тази група. Козмин Моци отново е замесен в спорно положение. Много голямо обществено недоволство се генерира спрямо Моци след двубоя с ЦСКА. Спомняте си тогава начина, по който той влезе много грубо в тялото на Стефан Николич. В крайна сметка се стигна до наказание от една среща. Санкцията изтече срещу Левски в полуфиналната фаза от турнира за купата на България. Триан Трианов бе добре пласиран. Спря тази атака на Лудогорец. След това сигнал на Николай Арданов, тъй като Ливраменто бе фаулиран. Видяхте емоциите и на двамата треньори.
както обикновено, далеч по-здържа на Георги Дерменджиев, който сега търси обяснение от четвъртия съдия на срещата Георги Караколев. Не съм сигурен какво точно се случва в момента и защо играта е спряна. Георги Караколев проведе кратък диалог с колегите от Българското национално радио. Колата на пистата е на въпросната медия и доколкото разбирам, по някакъв начин пречи на видимостта на хора от спортно-технически щаб на Лудогорец. Не съм абсолютно убеден дали за това трябваше да бъде осъществена тази комуникация с колегите, но в крайна сметка оставаме на заден план това, което се случи. Играта е подновена, тъж в полза на гостите. Траянов към Старокин. Много важна ще бъде неговата роля в днешната среща. Ще трябва да внася сигурност в дефензивен план. Добре знам колко опасен може да бъде Лудогорец тогава, когато атакува. Ливраменто изпревари Дания Бало. След това испанецът се опитва да притисне Александър Бранеков. Топката е върната назад към Митрев. Игра с глава на Брайан Ангулу и странично хвърляне в полза на Локомотив София. Играта отново се налага да бъде спряна и отново по същата причина. Струва ми се, че Николай Роданов инициира всичко това. Той проведе кратък разговор с четвъртия съдия. В крайна сметка, може би колата ще трябва да бъде преместена. Доколкото разбирам от колегите на пистата, по някакъв начин отражението от слънцето пречи на вратаря на Локомотив София. Любопитни неща се случват по българските терени. Не съм сигурен дали наистина има проблем за вратаря на Локомотив София, но очевидно Николай Арданов се съобрази с това, което му е казал вратаря на Локомотив София. Концентрираме се отново върху това, което ни предлагат футболистите на терена. Марселино бе изпреварен от Йордан Тодоров. Том потърси Емил Гъргоров, който се бе изтеглил в малко по-задна позиция. Ролята днес на Гъргоров няма да бъде в никакъв случай нова за него. Докато той бе в тима на Лудогорец по времето на Ивайло Петев, много често Гъргоров действаше точно като централен нападател в вече споменатата роля на фалшива деветка. Остава да видим дали има необходимия синхрон в нападението на Локомотив София в конкретно тази формация, защото едва ли има съмнение отсъствието на Ламже Чехуди и Даниел Генов би трябвало да се отрази на представянето в офензивен план на столичните железничари, защото и двамата са ключови фигури. Чехуди има 9 гола от началото на сезона, Генов 4, към тях трябва да споменем и 7-те асистенции в първенството, така че сами разбирате и цифрите говорят достатъчно. Нарушение в центъра на игрището. Опит да бъде изведен Мисиджан. Добра игра на Траян Траянов и Елтон, които с колективни усилия сложиха край на това нападение. Сега шанс за Локомотив София. Романов сам срещу вратаря. Лош контрол върху топката, но и в днешната среща ще трябва да бъдем много снисходителни в оценките си за футболистите, защото терена в квартал Надежда продължава да бъде все така лош и затруднява изключително много състезателите.
може би виждате от общите планове какво представлява тревното покритие и как топката непрекъснато подскача, след като бъде осъществено подаване. Струва ми се, че Романов бе максимално затруднен след паса, който бе на път да го изведе сам срещу Владислав Стоянов. Сега статично положение на около 35-40 метра от вратата на Удогорец. Григоров ще центрира. Нямаше височина обаче това подаване и по никакъв начин отбраната на Удогорец не бе затруднена. А трябва да кажем, че в последните седмици шампионите се представят много солидно в защита. След загубата с 0-1 като гост на Литекс в края на феврари, Удогорец не е допускал гол в 7 поредни срещи в всички турнири. Елтон изпревари Брайан Ангулу. Тъч в полза на домакините. Анисе успя да се освободи от трима футболисти на Локомотив София. Бе на път да направи това и с четвърти. Бе фаулиран, получи се авантаж, след което изстрел. И спасяване на Божидар Митрев. Добри думи обаче за Абел Анисе, който положи много усилие в центъра на терена. Топката бе изнесена по великолепен начин и след това се стигна до този шут, който обаче не донесе опасност за вратата на Локомотив София. Иначе Манисе бе ключова фигура в двубоя между двата тима тук на този стадион по-рано през сезона. Тогава той се разписан два пъти и всъщност второто му попадение донесе точката на Удогорец, защото Локомотив София бе на път тогава да запише първата си победа въобще срещу този съперник в А група. В крайна сметка матчът завърши 2-2. Впоследствие двата тима изиграха още един матч, но в Разград с категоричен успех за шампионите с 5-1, но интригата бих казал също бе на лице, защото столичани поведоха с 1-0. Едва след втория жълт картон, който Румен Трифонов получи, отгоре стигна до този изразителен успех. Анисе отново се пребори за тази топка в центъра на терена. Добра игра на Троян Троянов. Топката остава в очертанията на терена. Гъргоров изнесъл се на десния фланг. Комбинация с Том, който търси Йордан Тодоров. Отново Том. Чудесно разиграха топката тук домакините, но има засада при паса към Йордан Тодоров. Спорен момент, не видяхме стоп кадър, но може би засада наистина имаше, не съм сигурен. Интересна истината, но по-скоро бих поставил ударение върху чудесния начин, по който домакините разиграха топката. От този стоп кадър, който вече имахме възможност да видим, по-скоро си мисля, че засада нямаше. На една линия изглеждаха Йордан Тодоров и последния състезател в защитата на Удогорец, Миси Джан. Марселини успя да се освободи от присъствието на Бранеков. След това останалите бранители в червено-черно успяха да се справят с тази опасност. Дяков. Три сезона има в Локомотив София капитана на Удогорец. До 2011 година той бе част от тима на столичани и след това премина в отбора от Разград и оттам започна изключително сериозния възход в неговата кариера. Възможно сега за центриране. Не бяха затруднени защитниците на Локомотив София. Бранеков бе взел добра позиция в наказателното поле.
Апало с едно докосване към Жуниор Кайсара. Чудесно двойно подаване. Възможност топката да бъде центрирана и Траян Траянов застава на пътя на Марселиньо. Тези механизми в момента, в който топката трябва да бъде много бързо разиграна на относително малка площ от терена, изглеждат чудесно изградени. Много пъти сме виждали Лудогорец по подобен начин да извлича преимущество и да стига до гол. Кишада затрудни се в желанието си да овладее топката. Том отне, след което бе фаулиран. Тактически фаул в центъра на игрището. Бранеков е зад топката и предпочете да я предостави на партньора си в защита, Траян Траянов, който сега ще трябва да изнесе, но нямаше играч в средата на терена, който да поеме отговорността и да помогне двамата централни защитници. Ето как Локомотив София по елементарен начин загуби топката, предоставяйки я на Лудогорец. Ангул изпълни тъча. Кишада не успя да овладее и в крайна сметка всичко приключва с удар от вратата. До тук Локомотив София може да се уповава на своята добра домакинска форма. С победи от този стадион през настоящия шампионат си тръгнаха единствено Беро и Левски. В останалите мачове Локомотив София се представя изключително силно. И от началните минути на срещата изглежда, че за Лудогорец ще бъде сложна задача да постигне пълен успех днес. Козмин Моци. Изигра на изуст тази ситуация. Опита подаване в свободна зона от терена, където обаче нямаше негов съотборник. Кишада. Виждате как топката много неприятно подскача по тревата. Сигнал на Николай Арданов. Сега дълго подаване към Йордан Тодоров, който обаче няма как да достигне топката. Брайан Ангул. Към Анисе. Отново колумбиеца. Технично опита да изиграе тази ситуация Кишада, но загуби. Барт към Моци. Почти никаква скорост в действията на двата тима. Спокойно темпо, лежерно дори бих казал в началото на матча. Очевидно няма да бъдат предприяти излишни рискове. Поне на този етап. Тани Бао с добро подаване на дясното крило. Сега топката е върната в наказателното поле, където е Миси Джан. Той смени добре посоката, но Елтон стана на неговия път. След това обаче е грешка на десния бек на Локомотив София. Миси Джан. И отново с колективни усилия домакините слагат край на това нападение на Лудогорец. Дяков с чиста намеса в центъра на терена. Марселиньо.
Старокин е в близост до него и струва ми се, това ще бъде една от основните задачи на дефензивния халф на Локомотив София днес. Играта е спряна, тъй като Дания Бао ще се нуждае от медицинска помощ. Днес испанец се играе своя 50-ти матч в А-група. Миналата седмица срещу ЦСКА пък той записа 8-та си асистенция от началото на сезона и така се изравни на върха в тази класация с Антонио Аниете от Левски и Армандо Ваюши, който бе част от отбора на Литекс. Опитва се Георги Дерменджиев да подкани своите футболисти да играят по-бързо. Бранеков добре пресече подаването към Кишада, но тук има сигнал на Николай Арданов. Опитва се арбитъра да използва авторитета си, за да успокои футболистите и да не се стига до излишно напрежение. Имаше опасна игра на Дяков и като че ли рефера забеляза веднага това и се опита да успокои капитана на Лудогорец. Брайан Ангул. Върджил Мисиджан се е върнал доста назад в половината на Лудогорец. Опитваше се да помогне в изнасянето на топката, в опита да бъде изградена атака, но видяхте колко бързо домакините осъществиха преса и не дадоха никаква възможност на холандеца да направи каквото и да е. Елтон към Ливраменто. Дяков. Добра игра на Старокин. След това обаче има извършено нарушение. А както виждаме от повторението, такова наистина имаше. Грешен пас на Дяков. Половината от първата част измина и поне за сега двубоя има подчертано тактически характер. Брайан Ангул към Кишада. Отново много бързо футболист на Локомотив София скъсява дистанцията до играча на Лудогорец, като така не му дава възможност да се обърне с лице към вратата. Бао към Марселиньо. Изстрел на Жуниор Кайсара. Топката излиза в аут. Иначе добро решение. Нестандартно. Мача има нужда от нещо подобно, за да се оживи и по някакъв начин да стане малко по-атрактивен. От тази гледна точка се видя, че шутът бе доста неточен, но така или иначе. Изглеждаше добро това решение, което взе Жуниор Кайсара. Мисиджан бързо изпълни този тъч. След това обаче Марселиньо не успява да се пребори с Елтон. Ливраменто опита по интересен начин да взаимодейства с Гъргоров. Моци бе добре пласиран. Анисе.
Добро двойно подаване между Марселиньо и Брайан Ангуло, който сега се включва в нападение. Дяков. Дания Бао. Добре се развива това нападение на Лудогорец до момента, в който Старокин не направи шпагат. Сега той има възможност да даде тон за тази бърза атака. Много бързо обаче приключи тя. Анисе надясно към Кайсара. Възможност за десния бек на Лудогорец да центрира. Двама футболисти срещу него. Предпочете подаване към Дания Бао. Затрудняват се гостите в момента, в който трябва да стигнат до завършващ удар или до опасна ситуация в наказателното поле. Да се надяваме, че едно от децата, които гонят топките зад вратата на Локомотив София, не е пострадал след този шут на Жуниор Кайсара. Случва се такива неща в футбола. Тук футболист на Локомотив София остава да лежи на тревата. Струва ми се, че няма да има проблеми за Камен Хаджиев, който вече е на крака и ще продължи участието си в мача. Възможност за Лудогорец. Имаше пространство пред Танисе, той обаче спря, изчака подкрепа. Марселино опита с едно докосване да изведе Кишеда зад линията на защитата, но вложи твърде много сила в това подаване. Сега Брайан Ангуло игра последен с топката. Тъч за Локомотив София. Макар и с бавни темпове, Лудогорец е на път да наложи своето надмощие. Задържат много по-трайно топката в своя притежание шампионите. Не, че това носи някаква опасност за вратата на Божидар Митрев, но все пак взимането на инициативата е на лице. Гъргоров към Ливраменто, той с глава към Йордан Тодоров. Опитаха интересно взаимодействие тук. Двамата не се получи. Но топката остава в притежание на домакините. Бранеков. Меко подаване към Мелтон. Добър пас. Като че ли попрекали с техниката Елтон. В крайна сметка обаче тъч за Локомотив София. И отново странично хвърляне, този път в полза на гостите. Твърде много се забави изпълнението тук на Брайан Ангуло. И в крайна сметка тъчът ще бъде за Локомотив София. Марселиньо, фаулиран от Йордан Тодоров. Трудно до тук. Домакините могат да използват широчината на своята атака. Имаше моменти, в които
Йордан Тодоров бе замесен в някои малко по-интересни нападения на Локомотив София, но пък Романов по лявото крило е доста пасивен. Моци. Усирквен от феновете на Локомотив София. Намесен на Елтон. Сега Йордан Тодоров се бори с футболист на Лудогорец. В интересна полза останаха двамата. Сега Николай Йорданов ще трябва да поговори с футболиста на Локомотив София. Анисе застане на пътя на Тодоров, като че ли загуби равновесие. Арбитъра бе близо до ситуацията и ще се доверим на неговата преценка. Отново подаване в предни позиции при атака на Лудогорец, което по никакъв начин не носи успех. Брайан Ангулу. Намесен на Старокин. До тук стабилно негово представяне. След което Траян Траянов чисти в тъч. И още един грешен пас, този път на Александър Парт. Григоров опитва се да изведе Том. Тук няма засада. Интересно нападение на Локомотив София. Опит за центриране, но добра намеса на Жуниор Кайсара. Трудно от този ъгъл може да се прецени дали Том наруши правията. Сега обаче ново интересно нападение на Локомотив София. Романов потърси Йордан Тодоров в наказателното поле. Тук със сигурност нямаше засада. Видяхте, че Жуниор Кайсара закъсня да се изтегли. И това можеше да коства много на Лудогорец. Да видим какво ще се случи след изпълнението на Аго Вилдър. Романов е зад топката. Добро центриране. Траянов се опитва да играе с глава. Сега Старокин нанаси удар. И контратака на Лудогорец. Кайсара. Към Кишада. Елтон е срещу него. Опита се да върне топката към Марселиньо. Грешка на Йордан Тодоров. Опита се да отклони топката към Гъргоров. Поне за мен Гъргоров е доста изолиран от началото на матча. Липсва, струва ми се, централен нападател. Липсват и моментите, в които Гъргоров може да участва в изграждането на атаката. Добре знам, че той може да бъде изключително ценен в тази посока. Ще видим дали през второто по време Димитър Васев няма да промени своята първоначална идея. Дали Преслав Йорданов няма да се включи в игра. В последно време той показа, че когато се разчита на него, това носи нужния резултат. Грешка сега на Божидар Митрев. Топката подскочи много неприятно и бе на път да посети вратата на Локомотив София. Ето го връщането на Траянов. Митрев се опита да изрита топката и в крайна сметка късмет за него.
трябва да бъдат много прецизни футболисти на двата тима на фона на този тежък терен. Мисиджан, добро центриране, възможност за Кишеда, разбъркване в наказателното поле на домакините, Моци играе с глава и в крайна сметка Камен Хаджиев се намесва, за да изчисти. Гъргоров, грешно подаване към Том. Трудно мисля, че в замисъла на домакините с Емил Григоров на върха на атаката се предвижда план, в който той да освобождава свободни пространства, които да бъдат използвани от играчи, които се включват от втора позиция. Дали това ще са фланговите футболисти в лицето на Йордан Тодоров или Романов, или пък някой друг, може би не е чак от такова значение, но въпросът е, че ако приемем, че това е така, то до тук то не се получава като концепция. Дания Бао. Много силно центриране. Сега Митрев се налага да излиза извън наказателното си поле, за да чисти в тъч. Анисе. Дяков. Брайан Ангул ще има възможност да центрира. Спира и връща топката към Мисиджан. Дания Бао е на далечната града. Подаването бе точно към него. Получи се рикошет и това ще бъде ъглов удар. А още веднъж имаме възможност да видим куриозния момент, при който Божидар Митрев не успя да оцели топката. Мисиджан ще бъде човека, който сега ще върне обратно в наказателното му поле. Много лошо изпълнение на този голф удар. Абало. Центрира на посоки топката. Може би имаше идея да потърси Мисиджан. Сега се извинява на своите съотборници. Не бе лошо това подаване към Кишада, а той опита да отклони за Дания Бао. Но и тази комбинация не се получи. Анисе към Александър Барт. Марселиньо. Най-накрая бразилец намери свободното пространство между линията на полузащитата и тази на отбраната. Успя да се освободи. Това са моментите, в които Лудогорец може да извлече някакво преимущество. Отново Марселиньо. Хубаво центриране. Успоредно на гол линията. Мисиджан запази топката в пределите на терена или поне така изглеждаше първоначално. В крайна сметка ще има удара от вратата. Да, може би наистина топката напусна очертанията на игрището. Елтон към Старокин. Диагонално подаване към Романов, който бе надскочен от Кайсара. Дяков. Кайсара.
Марселини отново Кайсара, възможност за Лудогорец. Хубаво подаване. Елтон се намесва, след като топката се отклони в тялото на футболист на Лудогорец. До тук надеждата за феновете на домакините, че ще бъде постигнат исторически успех срещу Лудогорец, остава. Абсолютно равностоен матч. До тук, за съжаление, без реално голово положение, но така или иначе, интригата е на лице. Дяков. Мисиджан навлиза към центъра на терена. След това обаче сбърка с паса. Романов обаче загуби равновесие и за миг се озова на тревата. След това е фаулиран. Тук и феновете на Лудогорец, които очакват пореден успех в А-група, който да доближи още повече тима на Георги Дерменджиев до четвърта поредна титла. Брайан Ангул. Той сбърка с подаването. Мисиджан. Трябва да отчетем факта, че за шампионите може би е много трудно да се адаптират към този терен. Не, че не са играли тук и преди, но добре знаем, че Лудогорец е много техничен отбор, който обича да разиграва продължително време топката. Затова естествено се нуждае от качествен терен. Не, че това по някакъв начин трябва да бъде оправдание, но със сигурност е в известна степен обяснение за представянето на шампионите до тук в матча. Нарушение на Старокин. Абало. И той смени посоката, навлиза към центъра на терена, търси Киша. Да, Елтон пропусна, възможно сега за Мисиджан. Има ли кой да нанесе удар? Мисиджан си търси празно пространство, за да шутира. Направи го, но доста не точно. Това обаче изглежда пътя към успеха. Или поне неговото начало. Лошо изрита топката Божидар Митрев. Тя излиза в тъч. И отново защитник на Лудогорец се опитва с дълго подаване да намери Кишада. Вижда се, че по този начин отбраната на Локомотив София няма как да бъде изненадана. Мисиджан. Елтон. Добре, продължи към Йордан Тодоров. Брайан Ангулу. Спря чисто футболиста на домакините. Гъргоров. Опита много технично за обиколено четирима футболисти на Лудогорец да продължи към Йордан Тодоров. Дяков. И той бърка с паса. Ливраменто към Старокин.
Чиста игра на Елтон или поне това е гледната точка на Николай Арданов, който в последствие отсъжда авантаж. Романов, възможност за домакините. Йордан Тодоров опита да се завърти в наказателното поле, за да може да отправи изстрел. Двуминутното продължение на първата част вече тече. Ето още веднъж как се разви тази атака на Локомотив София. Една от интересните до тук в матча. За съжаление, те не са много. Намеса на Барт. Има сигнал на Николай Арданов, тъй като извършва нарушение. Това статично положение ще даде възможност на домакините да потърсят откриване на резултата в продължението на първото полувреме. Да видим какво ще донесе центрирането. Има футболисти в червено-черни екипи, очакват подаването на Григоров. Ето го и него. Траянов атакува топката, но Моци го изпревари. И сега контратака на Удогорец. Опит да бъде изведен Мисичан. Йордан Тодоров обаче бе взел добра позиция. Прави ми впечатление, че през голяма част от първото полувреме Диан Петков е треньора в Локомотив София, който дава указания на футболистите. Разбирам от Виктор Врачев, който е на пистата, че Димитър Васев има здравословни проблеми и дори се прибра в съблекалната, така че да се надяваме, че състоянието на старши треньора на Локомотив София е стабилно и добро. 0-0 след 45 минути игра между Локомотив София и Удогорец. Следват коментари в студиото ни, а след това се завръщаме, за да проследим и втората част на двубоя. На двата тима абсолютно равностоен матч и абсолютно справедлив резултат от 0-0. Единственото притеснително нещо е свързано с състоянието на старши треньора на домакините Димитър Васев, който, както разбрахте от включването на колегата Виктор Врачев на почивката, няма да бъде на стадиона за втората част. Той пътува към болница и остава единствено да се надяваме, че неговото състояние не е тежко. Пожелаваме бързо възстановяване на Димитър Васев, така че Диан Петков ще бъде човека, който ще води Локомотив София след почивката и може би именно той е бил човека, който е дал указания на столичани в паузата между двете полувремена. Ще видим по какъв начин това ще повлияе на състезателите, дали по някакъв начин ще ги смути от чисто психологическа гледна точка или пък ще ги мотивира, защото е възможно и това да се случи. Локомотив София да се амбицира още повече и да доиграе този матч, за да окаже морална подкрепа към Димитър Васев. Иначе изглежда, че няма промени в двата състава. Още веднъж набързо, кои са футболистите на терена. На вратата на Локомотив София е Божидар Митрев. Пред него Александър Бранеков, Камен Хаджиев, Елтон, Траян Траянов, Йордан Тодоров, Том, Орлин Старокин, Емил Гъргоров, Антонио Ливраменто и Владислав Романов. За Удогорец на вратата е Владислав Стоянов и пред него полевите състезатели Бранагу, Жуниор Кайсара, Козмин Моци, Александър Барт, Абел Анисе, Светослав Дяков, Марселиньо, Даниела Пао, Върджил Мисиджан и Жуниор Кишада. Добро подаване към Романов, който вече е в наказателното поле на Стоянов. Изстрел на Ливраменто, топката преминава в страни от целта или може би над горната града. Обещаващо начало на втората част, може би най-интересната ситуация от началото на двубоя. Чудесно взаимодействие между Камен Хаджиев и Владислав Романов. След това крилото на Локомотив София добре видя къде е разположен Ливраменто. Изстрел от движение, прекрасна футболна ситуация, която наистина, надявам се, ще донесе след себе си още много интригуващи моменти. Видяхте празната скамейка на Локомотив София. Потвърждение за това, че Димитър Васев не е на своето обичайно място. Брайан Ангуло. Hey!
Мисиджан. Отново към левия бек на Лудогорец. Анисе. Барт сега навлиза в половината на домакините. Предоставя топката на Кайсара. Сигнал на Николай Арданов, тъй като Даниел Абао извършил нарушение. Такава е гледната точка на арбитъра. Имаше избутване с дясната ръка, поне според мен, така че и тук рефера отсъди справедливо тази ситуация. Лошо подаване в предни позиции и тъч за гостите. Кайсара сега просто отправи топката в предни позиции. Нямаше как Кишада да играе с нея. Анисе. Дяков бе изпреварен от Гъргоров, който сега задържа топката. Наложи се да я върне назад към Бранеков. Кишада, добре се освободи. Хубава комбинация с Кайсара, след това обаче грешка на Анисе. И тук това добро нападение на Лудогорец приключва. Усвирпванията с към Николай Арданов, който все още не е позволил на Владислав Романов да се завърне на терена след медицинската помощ, която му бе оказана. Отново нападение на Лудогорец. Брайан Ангуло успя да продължи за жуниор Кишада. Анисе. Грешка на Барт. Едва сега, след като играта е спряна, Влади Романов ще се завърне на терена. Добро подаване към жуниор Кишада, който опита хубав диагонален изстрел с левия крак. Добре, прочете тази ситуация. Капитана на домакините Александър Бранеков. Шпагата му бе успешен и сложи край на тази опасност за вратата на Божидар Митрев. Том. Изпреварен от Танисе. След това Старокин е бил фаулиран. Кишедан не е доволен от решението на арбитъра, който доста емоционално сега показа на нападателя на Лудогорец, че ако реагира по сходен начин тук нататък до края на двубоя, просто ще получи жълт картон. Кайсара. Марселино задържа, предоставя топката на Даниела Бао. Намеса на Дяков и тъчът ще бъде за Локомотив София. Ето го момента, в който Кишада изрази недоволството си от решението на Йорданов и начина, по който рефера се опита да респектира бразилеца.
Гъргоров. Не успя да отклони към Том, който нахлуваше от втора позиция. Сега Бранеков изпревари Кишеда. Хаджиев. Добре видя Йордан Тодоров, но подаването просто бе не точно. Иначе ясното крило на Локомотив София можеше да се озове сам срещу Владислав Стоянов. Сперокин. Към Гъргоров. Той с едно докосване връща топката на своя съотборник, но лошия терен и тук като че ли попречи на футболистите да изградят добра атака. Далечен шут на Марселиньо, но Митрев не е затруднен. Моци изпревари Йордан Тодоров, но футболиста на Локомотив София бе на път да задържи топката в очертанията на игрището. В крайна сметка тъч. Том. Без прян чисто. Дяков. Към Марселиньо. И сега отиграване на Моци, което не донесе абсолютно нищо положително за Лудогорец. Напротив, трябваше в последствие румънеца да се извини на своите съотборници. Романов с едно докосване към Хаджиев. Той опита веднага да продължи за Гъргоров, но комбинацията не се получи. Все пак като цяло добра идея, но лошо изпълнение. Марселиньо стига първи до топката. Кишеда отново се изтегли в малко по-задна позиция, което дава възможност сега на Дания Бао да вземе място на върха на атаката. Ето го Кишеда, който подава чудесно към Брайан Ангулу. Шанс за Лудогорец. Най-чистото положение за отбелязване на гол пред шампионите от началото на матча. И добро спасяване на Божидар Митрев. Това изглежда бе момента, който дълго време гостите чакаха. Чудесно подаване на Кишеда и от движение Брайан Ангулу бе на път да открие резултата. Центриране. Бранеков се извиси над всички. Дания Бао сега с далечен шут. Не успя обаче да свали топката, като че ли тялото му остана малко назад и така всичко приключва с удар от вратата. Още веднъж прекрасният начин, по който бе изведен Брайан Ангулу и ключовата намеса на Божидар Митрев. Много по-бързо започнаха да разиграват топката гостите през второто полувреме. Сега много неприятно влизане, неприятен сблъсък между Кишеда и футболист на Локомотив София. Да се надяваме, че всичко ще приключи без сериозни травми. Камен Хаджиев, струва ми се, пострада. Кишеда настъпи топката и това допринесе за това грубо влизане. Да се надяваме, че няма да има проблеми както за него, така и за играча на домакините. Thank you.
пише, да, като че ли е получил удар в слабините и за него може би няма да бъде проблем да продължи участието си в матча. Бразилският нападател вече е на крака и получава жълт картон за влизането си преди малко. Логично решение, но струва ми се от повторението, което имахме възможност да видим, че Кишеда просто нямаше късмет и настъпи топката, което повлияе за грубото влизане в краката на Хаджиев. Ето още един допълнителен прочит на тази ситуация. В крайна сметка хубавото е, че и двамата футболисти вече са на крака и ще се включат обратно в игра. Иначе отбелязваме първия жълт картон в днешната среща. Коректна е тя до тук, бих казал, и Николай Йорданов има основна заслуга за това. Моци. Шпагат на Йордан Тодоров. Извършено е нарушение. Анисе. В отбора на Лудогорец се подготвя смяна. Вандерсон като че ли ще се появи на терена. Което означава, че Георги Дърмеджиев ще изисква в нападение да види много повече идеи как да се стигне до победата днес. Такива поне на този етап липсват, въпреки че след почивката Лудогорец изглежда амбициран да достигне до гол. Хаджиев към Гъргоров. Пространство пред Том, който е дублиран от Елтон. Французина спира и връща топката обратно на Том. Старокин. Грешка на Камен Хаджиев. Топката излиза в тъч. Гъргоров добре успя да отнеме от Дяков, който подцени ситуацията. Сега нарушение на Романов. Опита технично Моци да подаде топката към Брайан Ангул, но по-скоро затрудни своя съотборник. Барт. Дяков. И той не е прецизен в паса. Топката излиза в странично хвърляне. Може би тук е момента, в който ще бъде извършена първата смяна в днешната среща. Вандерсон ще се появи на игрището на мястото на Даниела Бао. Вандерсон бе оставен на резервната скамейка в добоя с ЦСКА за първенство и в този срещу Левски на закупата на България. Днес Георги Дърмеджиев отново не започна с него в стартовия състав. Остава да видим дали бразилец ще промени в положителна посока играта на шампионите. Кишеда. Добра оценка за него от началото на двубоя. Много подвижен е той, непрекъснато сменя своята позиция на терена. Опитва се да участва в играта. Активен е достатъчно, но поне през първото полувреме подкрепата, която той получаваше, поне за мен не бе достатъчна. Вандерсон към Кишеда. Той се опита да върне
топката на своя сънародник, но паса бе пресечен. Марселиньо, топката се отбива в ръката му, след като той се опита да я предостави на Жуниор Кайсара. Рядко се вижда нещо подобно тогава, когато техничен и елегантен състезател като Марселиньо играе с топката, но това ще трябва да кажем, че за съжаление терена е такъв, че затруднява абсолютно всички футболисти. Сега нарушение срещу Ливраменто. Извини се, Марселиньо, на своя опонент. Демонстрира нужното уважение, но трябва да кажем, че влизането бе грубо и при малко по-различен критерий. Марселиньо може да получи и жълт картон. Кишада. Моци. Диагонално подаване. Чудесен пас към Вандерсон, който сега може да играе един на един срещу Камен Хаджиев. Бранителя с уверена намеса. И в крайна сметка тъч за Локомотив София. Не успяха да извлекат оптималното от това положение гостите. Паса на Моци бе чудесен и даде възможност на Вандерсон да навлезе дълбоко в половината на Локомотив София. След това обаче атаката не бе продължена добре. Месиджан. Марселиньо бе изпреварен от Ливраменто. През второто по време Локомотив София като че ли насочва голяма част от усилията си в дефанзивен план и опитва в удобен момент да осъществява контратака, с която да не стигне до попадение. Но като цяло Лудогорец вече контролира напълно срещата и изглежда тима, който е по-вероятно да стигне до победата. Като изключим обаче шанса, който се откри пред Брайан Ангулу, продължават да липсват чистите положения. Марселиньо има сигнал на Николай Йорданов. Извършено е нарушение. Миналата седмица в интервю за предаването на група Talk Show собственика на Лудогорец Кирил Домощиев заяви, че доверието към Георги Дерменджиев по никакъв начин не е намаляло. Домощиев даде добра оценка за това, което прави до тук старш треньора на шампионите и заяви, че той би трябвало да е спокоен за своето бъдеще и въобще да бъде спокоен в моментите, в които трябва да изпълнява своите задачи. И това изглежда гаранция, че Дерменджиев ще има нужното време и през лятото, за да изгради тим по своите собствени разбирания, да го моделира, така че Лудогорец да продължи да се представя в възходяща линия, защото в интерес на истината, трябва да признаем, все по-чести стават коментарите, че Лудогорец отстъпва в игрово отношение спрямо стандартите, които сам наложи в последните години. Добра игра на Вандерсон. Внесе импулс
в тима на отгоре, след като се появи на терена. Барт. Грешка на Бранеков и това е препречване. Марселиньо безпрян. От тактическа гледна точка нарушението изглеждаше добро, но доста грубо безпрян Марселиньо от Камен Хаджиев. Подготвя се смяна и в тима на домакините междувременно. Доколкото разбирам, Диан Петков ще включи в игра Даниел Гено, въпреки че имал колебание дали да не заложи на Преслав Йорданов. Припомня ви, Генов бе контузен и успя да се възстанови на време за днешната среща, но само за да вземе място на резервната скамейка, сега ще има възможност да се включи в игра. А иначе предстои центриране в наказателното поле на Божидар Митрев. Ето го и него. Опасност. Шанс, резултата да бъде открит. Изстрел на Беланисе и късмет за домакините, тъй като шута попадна точно в Божидар Митрев. Бе в негови обсек и по никакъв начин не го затрудни. Но при това разбъркване гостите можеха съвсем спокойно да поведат в резултата. Али времето, който сега не успя да овладее топката, изглежда ще бъде заменения футболист. Шут от дистанция на Старокин. Твърде амбициозна задача си постави той тук. Анисе. Към Марселиньо. Моци. Мисиджан бе изпреварен от Траян Траянов. А сега Том навлиза в половината на Лудогорец. Опита се да продължи за Йордан Тодоров, който позагуби своята свежест и това е нормално. Мисиджан. Брайан Ангулу. Отново Мисиджан. Дяков. Към Барт. Не успяха да се доближат до наказателното поле шампионите и сега контратака на Локомотив София. Това са моментите, които домакините очакват. В момента, в който обаче Йордан Тодоров овладя топката в близост до него или в предни позиции, бе единствено Владислав Романов, така че нямаше какво да бъде направено. Топката трябваше да бъде задържана и така сега, чрез постепенна атака, столичани ще се опитат да достигнат до вратата на Владислав Стоянов, който откровенно скучае през второто полувреме. Засада припаса към Гъргоров. Сега ще бъде извършена промяната в тима на домакините. Даниел Генов ще се появи на игрището на мястото на Ливраменто, а иначе виждаме, че засадата е безспорна. Генов се завръща на терена, след като се контузи тук на този стадион в предишното домакинство срещу Литекс. Тогава той получи
травма в края на първата част. Появи се на терена в началото на второто полувреме, но не успя да доиграе двубоя и бе заменен. След това пропусна визитата на Берое. Сега отново е в състава и това безспорно е много добра новина за спортно-техническия щаб на Локомотив София. Припомням ви, Диан Петков води домакините през второто полувреме, след като Димитър Васев има здравословни проблеми и не на стадиона след почивката. Иначе и Георги Дерменджиев подготвя смяна. Роман Безек след миг ще се появи на игрището. Дали той ще се окаже решение за проблемите на шампионите в атака? Кишада. Анисе играе с топката, опитва подаване в дясно към Вандерсон, който извършва нарушение. И това е момента, в който Безек ще се появи на терена. Той ще вземе мястото на жуниор Кишада. Очаква на смяна. Продължавам да смятам, че жуниор Кишада днес се представи на едно добро ниво. А иначе е нормално Георги Дерменджиев да прави всичко възможно да освежи своя тим, да търси нужните решения, за да може шампионите да стигнат до победата. Ясно е, че първият гол най-вероятно ще има цената на 3 точки днес. Дали ще го реализира Безек, обаче. Иначе фантастичен изстрел от около 30 метра на Върджил Мисиджан и адекватен отговор от страна на Божидар Митрев, който избива ъгъл в удар. Прекрасно изпълнение. И още веднъж чудесният рефлекс, който демонстрира вратаря на Локомотив София. Вандерсон центрира. Удар с глава и това е гол! Не, няма да има попадение. Въпросът е защо топката бе във вратата на Митрев, който се ядосва. Той негов съотборник не се разбраха добре, не стигна се до попадението, обаче е отменено. Ето тук как Елтон остави топката, тя изненада Митрев и влезе във вратата му. Преди това обаче, като че ли Николай Арданов видя нарушение на Козмин Моци. Това изглежда преценката на арбитъра. Не мога да си съставя категорично мнение дали фаул бе извършен в тази ситуация от страна на централния защитник на Лудогорец, но този момент изглежда много спорен. Интересна истината, тази ситуация в наказателното поле на Локомотив София изглеждаше напълно стандартна. Не си личеше Моци да извършва нарушение, въпреки че може би с едната ръка изблъска или по някакъв начин попречи на Камен Хаджиев. Може да бъде разгледана от много ъгли тази ситуация, това положение. Ето още един такъв. И струва ми се, че всичко бе според правилата, честно казано. Но все пак ще имаме необходимото време и след края на матча, за да анализираме това, което се случи, но поне на мен гол ми изглеждаше редовен.
Сега със сигурност обаче Генов извършва нарушение спрямо Александър Барт. След като се появи в игра, той зае място на върха на атаката. Като така Емил Григоров вече е в малко по-задна позиция. Това вече обяснява от какво е било продиктувано колебанието на Диан Петков. Бил е търсен човек, който просто да бъде поставен на върха на атаката и за това Диан Петков до последно се е двоумил дали да заложи на Генов или на Преслав Йорданов. Йордан Тодоров към Гъргоров. С едно докосване към Том. Тук има засада. Повторението показва, че такава няма. Грешка на страничния съдия. Том и Брайан Ангул бяха абсолютно на една линия. Гъргоров. Ето как той вече има възможност много по-често да играе с топката и това по някакъв начин освежи играта на домакините. Хаджиев, отново Гъргоров. Хаджиев опита да изведе Генов. Генов разполага с нужната скорост, така че непрекъснато да ангажира вниманието на Моци и Барт, двамата централни защитници на Лудогорец. Ще трябва да бъдат изключително концентрирани до края на матча. Сега няма засада. Йордан Тодоров, възможно за Локомотив София. Генов, изстрел към вратата на Владислав Стоянов и пропуск. Изглежда в последния миг Стоянов прибра ръцете си, преценявайки, че топката няма да попадне в очертанията на вратата му. Иначе хубава атака на Локомотив София. А може би тук имаше и града в крайна сметка. От това повторение се видя, че може би топката се отклони в градата. Марселиньо към Мисиджан, който се премести на десния фланг на атаката. Вандерсон е отляво. Чисто от нея на Нисе, възможност за Лудогорец. Марселиньо с едно докосване към Безяк, който малко непохватно се опита да овладее. И в крайна сметка всичко за Лудогорец временно приключва тук, в този момент. Райан Ангул спечели доста терен, опита двойно подаване с Марселиньо, но и тази атака завършва без нужния резултат. Центриране в наказателното поле. Бранеков е добре позициониран. Брайан Ангул има възможност да погледне разположението на неговите съотборници и да види на къде да насочи топката. Претенции за игра с ръка, в последствие изстрел към вратата на Митрев. Лудогорец дигна темпото в последните минути. Ето тук останаха съмнения дали Старокин не е играл с ръка. Трудно ще преценим от тази гледна точка. След това дефанзивният полузащитник в отбора на домакините трябваше да се намесва повторно. Дяков. Тъч в полза на Локомотив София. Ние имаме възможност да видим още веднъж изстрела на Даниел Генов преди няколко минути и начинът, по който топката се отбива в градата.
сега и арбитъра. Успя да играе с топката, макар и без да желая по никакъв начин това. Игра на сигурно Елтон и чисти в тъч. Все повече се забелязва мотивацията на Лудогорец да стигне до гол, който ще гарантира трите точки днес. Мисиджан успя да се освободи от Романов. След това Жуниор Кайсара е спрян от Камен Хаджиев, който продължава да действа безкомпромисно в подобен род сблъсъци. Опита се атрактивно Мисиджан да продължи топката, но крайна сметка тъча ще бъде за Локомотив София. Безек игра с глава, опита се да отклони за свой съотборник, но в тази зона просто нямаше такъв. Иначе Безек продължава да няма гол в А група от 31 октомври, когато той бе точен при гостуването на Марек. Прекалено скромен изглежда актива на словенския нападател. Едва две попадения в А група през този сезон и ако съпоставим тази цифра с 13-те гола, които Безек отбеляза през миналия, ще видим, че наистина той не е в необходимата форма. Остава отворен въпросът защо, иначе Безек е един от футболистите с изтичащи договори. Няма развитие по тази тема. Фабио Еспиньо и Даниела Бао също могат да се разделят с Лудогорец през лятото, ако не подпишат нов контракт. Така че, струва ми се, предстоят интересни събития в Лудогорец след края на първенството и естествено до края му. Григоров. Моци към Светослав Дяков. Анисе. Мисиджан. Може би чувате Георги Дерменджиев, който непрекъснато призовава своите футболисти да действат по-бързо. Да движат топката с необходимата скорост, да сменя своите позиции по терена. Има моменти, в които това се получаваше, но като цяло играта като че ли на шампионите бе твърде позиционна. Интересна е, между другото, позицията, от която Ангел Петричев, изпълнителният директор на Лудогорец, наблюдава срещата. Той е заел своето място в изцяло празния далечен сектор срещу централната трибуна. Ето тук може би се вижда в този общ план в далечината. Моци. Барт. Нарушение на Емил Гъргоров и добра възможност за Лудогорец. Малко преди края на редовното време да достигне до така ценния първи гол в матча.
Вандерсон е зад топката. Четирима футболисти на границата на наказателното поле. Още двама или дори трима очакват да навлязат в него. Ето го подаването към Безек бе насочена топката. Той не успя да играе с нея. Добре организирани в защита бяха домакините. Топката остава в притежание на Лудогорец. Претенции за игра с ръка не са уважените от Николай Арданов. Сега Гъргоров успя да се пребори. Видяване покритие от ляво. Романов, който обаче си поведе много лошо от топката и така Локомотив София пропуска една отлична възможност да нанесе своя удар. До Романов бяха Генов и Йордан Тодоров. И двамата са достатъчно бързи и при малко повече прецизност Романов тук можеше да направи така, че Локомотив София да поведе в резултата. Ето, че ще бъде извършена още една смяна в тима на домакините. На терена ще се появи юношата на отбора Димитър Велковски. А Том ще напусне игра. Дяков ще има възможност повторно да играе с топката. Първа намеса в мача на Велковски и сега Романов е на път да се измъкне. Барт добре покри тук жуниор Кайсара, който бе максимално затруднен. Нямаше засада, добре виждаме това. Кайсара просто не успя да спре топката и след това тя се озова в Романов. Сега Старокин се опита да задържи топката в очертанията на игрището. Не успя обаче, или поне така видя ситуацията с страничния съдя. Кайсара изглежда ще изпълни тъч в английски стил. Отправя топката с много сила в наказателното поле, където Триан Триянов не се ориентира бързо. Не прецени добре траекторията на тази топка и тя го изненада. Две минути ще бъде минималното добавено време на матча. Лудогорец продължава да атакува. Дяков опита с едно докосване да комбинира с Пезяк. Натиск на Лудогорец в заключителните моменти от матча. Мисиджан преодоля двама футболисти на Локомотив София. След това се справи с Йордан Тодоров. Сега ниско подаване по тревата. Пранеков изпревари Марселиньо и чисти топката далеч от вратата на Божидар Митрев. Смяна, с която Диан Петков ще се опита да забави малко играта в последните секунди от матча. Йордан Тодоров ще отстъпи своето място, а на терена ще се появи Даниел Васев. Много усилия днес хвърли Йордан Тодоров, заслужени аплодисменти за него, а иначе на терена вече е сина на старши треньора Димитър Васев. Центриране в наказателното поле, възможност за Лудогорец. Може би последна атака на гостите в търсене на победата днес. Тук всичко приключва 0-0.
Още едно равенство в горната половина на таблицата. Той изглежда, може би, от стратегически, бих казал, характер за шампионите, които запазват своя аванс на върха в класирането. А от друга страна, Локомотив София, може би, също ще бъде доволен от това, което постигна днес. Важна точка за столичани в контекста на целта, която преследват те, а тя със сигурност е място в Лига Европа. Много малко голови положения в матча, като цяло много битка, много единоборства и много тактика, на която заложиха и двамата треньори. Един спорен момент, доста спорен дори бих казал, отменен гол в 76-та минута на Козмин Моци, и ще имаме възможност да говорим за това. Както в отзивите след края на срещата, така и в нашето коментарно студио, така че не пропускайте това, което предстои и след края на двубоя.